ще се направи обучение, което ще обхване възможно по-голям кръг от хора, като в основата на естествено това обучение са децата и подрастващите. Естествено там могат да бъдат обучавани и възрастни хора. Защо? Защото нашето мнение е, че когато се прави нещо ново, иновативно, дори да поставиш нови съдове, машини да работят или каквото да е било, първо и най-важно нещо хората да бъдат обучени, да бъдат информирани, да знаят какви са техните ползи от това нещо, какви са техните ангажименти и отговорности, нали, които те ще имат, за да може после, нали, самият процес да бъде по-гладък, когато, нали, по имплементирането на съответната услуга. Така че това е първата стъпка и мисля, че тя е правилна. Добре, какви са вашите очаквания от този проект? Как ще измервате успехите по него? Първо трябва да кажем, че очакванията са, това е една първа крачка. Не мога да кажа, че има огромни очаквания, но това е една първа и необходима стъпка, която ще обезпечи в бъдеще истинското вече разделно събиране, защото община Созопол от няколко години, аз и казах одеве на самата презентация, работи по тази тема. В момента сме на финала по изграждането на сепарираща и компостираща инсталация в партньорство, нали, с частен консорциум, който обезпечава финансирането, ние обезпечихме терена, нали, на самото депо, така че там ще има наистина действаща сепарираща инсталация, ще има компостираща инсталация, ресторант, отпадъка, който е от ресторанти, от зеления отпадък ще може да бъде, нали, депониран на съответните места, както е по закон. Ще можем да изпълним и по закон за управление на отпадъците ангажимента 50% от отпадъка да бъде рециклиран, така че мисля, че стъпката е изключително важна. Тя сама по себе си не може да бъде, как да кажа, не може да бъде сега, тя е в контекста на общата цел, именно да изпълнение на целите, които са заложени и в националното законодателство, и в европейското. Добре, благодаря ви. Колегите са ви питали